Божествен знак. Екстранина. Монтаж Николай Нанков и Петю Картулев. Изгарям. Коста Марков. Монтаж Николай Нанков и Петю Картулев. Лабиринт. Глория. Монтаж Николай Нанков и Петю Картулев. Само ме обича. Малина. Монтаж Николай Скерлев. Стъклен свят. Вероника. Монтаж Николай Нанков и Петю Картулев. Специалните ефекти, честно казано, понякога създават доста проблеми и развалят образа. Но щом са категория, ще помоля известният фотограф и режисьор Темелко Темелков да обяви името на създателя на специални ефекти за 2003 година.